че нашия фестивал като класиране чисто общински, а гостуващите групи са действително само за едно дефиле, да покажем, че да покажем просто традицията каква е в другите краища на нашата родина. А тъй като има много голяма разлика между кухненството и сурвакарството, от област Благоевград до област Ямбол, област Перник, въобще на всеки една област той си има своята специфика и е хубаво хората, които ще дойдат на фестивала, да видят всичките тези неща, всички, колко са различни, колко са красиви и колко са хубави тези неща. Новината за промяната в дните, провеждането дойде горе-долу в периода, в който стана ясно, че се отменя сурва в Перник. Да опровергаем или да потвърдим мита? Има ли нещо общо вашето решение за случилото се в Перник? Вашето решение беше взето още миналата година, когато бяхме на стадиона до 11 часа. Чисто и просто го, може би грешката е, че го оповестихме по-късно нашето решение. Няма такова нещо, както някои наши колеги казаха, че Симитик краде сурвата на Перник. Никой не мога да открадне сурвата на никой в България. България има сурва навсякъде, в цяла България, никой не мога да открадне сурвата. Никой на никой не мога да открадне чистото, българското, това, което хората искат да го правят и го правят навсякъде, както казах, по техния си специфичен начин, по начин свързан с техните си традиции във всеки край от нашата родина. Работи се в такъв дух, че да се запазват българските традиции. И ние го показваме с новото фестивали, които правим. Фестивала на Кестене и празниците традиционните, които правим във всеко едно наше населено място. Сурвата в Симитли започва, в нашата община започва, както се казва, от 1 януари и свършва на следващия 1 януари, тъй като ние вече имахме кукини на 1 януари във всички населени места. Всички населени места, повтарям, в нашата община. Днеска правим фестивала, всяка втора събота в месец януари, свързан с Стария Василев ден на 14, но го правим втората събота, тъй като понякога се пада 14, нали, работен ден. 14 задължително се прави сурва в село Сушица и в село Железница, така също и село Ракитна. Така че целият месец ние сме свързани с сурвата. Ако има някой, който да съжалява най-много за това, че няма да има тази година сурва в Перник, това сме ние, тъй като ние бяхме подготвили една група около 6-700 човека, на която щяхме лично аз да бъда водач и щяхме да покажем просто на цяла България какво означава сурвата в нашата община.